запис. На запис. Бервия ми чакал на BC2. Идеше още един. Що предваря? Защото усети ми миризмата и се върна. Абе, жуз, бе, тъмън дигнах. Ето тук идеше други. Усети ми миризмата, бате. Его бървия чакал на BC2. Жив още. Опа, само до други. Какво бе, хареса ли ти бренекето? Бренеки ли го? Ага. Хареса ли ти бренекето? Две ли идвах? Не го видях, път. Преслога. Сък. И далече. Идва точно е така. Ама той дойде тук точно пред мен и аз не можах да го стрелям, защото висока тревата и ми усети миризмата. И само го видях как дава назад и търчи бега. И тогава му опознах. Айде, ги виновниците, айде дигни ръка. Его съседаци, его и другия виновник за случката. То се избегал. Няма бе, прекъсвал съм му гърба. После ни един и го не оцели, бе. Я два патрона му хвърли. Ами оцелихме го в газа.